Помощ при висока кръвна захар. Ако страдате от диабет тип 1, диабет тип 2, инсулинова резистентност или просто имате завишени нива на захар в кръвта си, значи сте част от милиони хора със същият проблем. До високи нива на глюкоза в кръвта вече може да се стигне поради безброй причини. Как се е стигнало до проблема е много важно, но още по-важно е какво можем да опитаме, за да си помогнем да изчистим излишната захар и да я вкараме в норми. Ето едно предложение. Съществуват изключителни природни методи, с които може да опитате да изчистите цялостно организмът си, да му помогнете да се справи с излишната захар и да я вкарате в норми. А за да опитате да направите всичко това по един превъзходен начин, с забележителни резултати при нас, ще ви помогне следната комбинация. Лечебен сироп от люцерна, лечебен сироп от земна ябълка и лечебен сироп от бяла черница. Пиете ги сутрин и вечер на гладно, през 5 минутки един от друг. Опитайте и вижте на какво е способна природата. Успех!